Път тук. Сега пък обаче ние ще покажем едно видео, което е грижа за жената, защото като родим има неща, за които трябва да се погрижим. Понякога промяната в килограмите по една или друга причина води до отпускане на женското тяло. И колкото и да спортуваме, нещата някак си не се получават. Какви са възможните хирургични намеси в областта на ханша, бедрата и подбедриците? Вижте в следващото видео. Отпускането на седалищата, бедрата и подбедриците е естествена последица от възрастта, но се проявява също и при загуба на тегло при по-млади хора. Два са основните метода за моделиране на ханши и бедра. Единият е добре познатата липоскулптура, а другият е оперативно премахване на излишната кожа. Двата метода могат да бъдат приложени успешно заедно. Преди това се прави липосукция с последваща премахване на излишната кожа. Премахването на излишна кожа в областта на долни крайници се прилага най-често във вътрешната част на бедрата. Това е така нареченият тай-лифт. При него се премахва увисналата кожа вследствие на напредване на възрастта или вследствие на загуба на килограми. Процедурата сама по себе си не е болезнена. По думите на пациентите, те сравняват след оперативната болка с силна мускулна треска или натъртване. Налага се носенето на специално еластично бельо, за да може кожата, която по време на липосукцията се е отлепила, за да се премахне масната тъкан, да може да прилепне плътно към подкожните структури. В този случай проблемните зони са няколко. Областта на ханша, под седалището, вътрешна част на колене и външна част на подбедрица. Това са зоните, които трябва да бъдат третирани и да бъдат подложени на манипулацията липоскулптура. Отворите, които ще бъдат направени, са три. Един тук, чрез който ще бъде коригирана ханша и седалището, един в областта на вътрешната част на коляното и един в тази област, която ще бъде коригирана подбедрицата. До голяма степен при премахването на подкожната масна тъкан се решава и проблема с целулита, който е следствие на увеличаване броя на масните клетки и скъсяване дължината на съединително-тъканните влакна, свързващи кожата с подкожието. При премахване на съединителните влакна чрез влизането на липосуктура и премахване на наднормения брой на масни клетки, тази тъкан спада и се решава проблема с целулита. Разбира се, в зависимост от структурата на тялото, можете да изберете най-правилната за вас интервенция. Но по-важното е, че вече няма непоправими неща. Най-често третираните зони с липосукция, това са областите на ханша, талията, вътрешна част на бедра и колене. Това е така, защото това са едни проблемни зони, които са хормонално зависими. И колкото и килограма да свали една жена, една пациентка, тези зони винаги остават проблемни. Затова липосукцията е един подходящ метод, който може да бъде комбиниран с една подходяща диета. Оптималното количество масна тъкан, което може да бъде премахнато при една интервенция, е около 3 литра. Така че да не се наруши електролитния баланс и да не се наруши структурата на кожата. В този случай имаме пациентка на 26 години, която беше се подлагала дълго време на диети, много постоянна във фитнеса, но така и не можа да се отърве от тези досадни наднормени килограми, които са в областта на коремчето и вътрешната част на бедрата. Вследствие на което се наложи да се подложи на липоскулптуриране и резултатът е следният. Това е 6 месеца след извършване на интервенцията. Както виждате, няма никакво нарушаване на кожата, тя не виси. Също така се личи, че няма неравности и някакъв вид целулит. Друга проблемна зона при жените, това е областта на коленете, в която каквито и диети да се подлагат, на каквито и масажи, на каквито и процедури да се подлагат, тези проблемни области и това проблемно натрупване на масната тъкан остава. Оформянето на колената е една сравнително лесна интервенция, при която с два почти невидими разреза ето в тези области се премахва натрупаната прекомерна масна тъкан. Добре би било майките да се грижат за хранителния режим на децата си от много ранна детска възраст, от 3-4 годишна възраст, а не само в годините на пубертета. Всеки човек се ражда с определен брой масни клетки, които по време на детската възраст и пубертета се оголемяват като обем. При премахването на определен брой от тези масни клетки се намалява съответно и обема на масната тъкан в съответната област. При премахването на съответния брой, съответно се намалява и възможността за натрупване на масна тъкан в същата област. Така че липосукцията е един качествен метод
при който се отстраняват килограми и се намаляват масните натрупвания. Но това не означава, че след такава интервенция можем да се храним колкото искаме и с каквото искаме.